Благодаря отново на публиката. Продължаваме разговорите в студиото на Неделя по 3. При мен вече е Галина Златарева. Здравейте, Галина. Здравейте. Която е писател и преводач, но бих казал и човек с много жива чувствителност към обществените проблеми в България и въобще към съвместното ни съществуване в този социум. Така че надявам се, ще имаме време да я попитам и за тези неща, които са изключително важни. Но, Галина, направихме преднамерено, сега няма какво да крием пред публиката, естествено, че преднамерено е една връзка между разговора с професор Николай Овчаров, така го замислихме и с вас, защото вие издадохте един исторически роман, както си е написано и на корицата, "Капка кръв за вампира", в която, разбира се, фикционално, литературно, художествено, но и с много сериозен исторически материал за всичко това, се занимавате с откритието на останките на този вампир или човек, който е трябвало да бъде предпазан е трябвало да бъде възпрепятстван от вампирястване в Созопол. И ето какво е написал професор Пламен Павлов, известен специалист, преподавател по история на Византия и средновековните балкански държави, отзад, че този роман на Галина Златарева ще промени доста ваши представи за минали събития. В него тя отваря един прозорец за директен поглед от днешния ден към случилото се в нашите земи преди повече от 6 години и така нататък. Но какво има предвид? Тоест, всъщност това неговите думи ли са? Да, неговите думи са. Вие се занимавате с 14 век най-общо. Всъщност занимах се с 14 век, защото към това време беше датиран скелетът на този така наречен вампир. И той попада в периода, когато на Балканите нахлуват османските турци. И аз бях много заинтересувана да се разровя в точно този исторически период. Който наистина е много динамичен и сложен на Балканите. Изключително динамичен, изключително объркан. Той е динамичен не само за Балканите, но и за Европа. За мен е наистина чест, че професор Павлов така високо оценява моето проникване в историческата фактология. Защото все пак това е един опит през полето на романа да се разкаже историята така, както ако сме учили в история, в училище сме забравили. Нямаше да обърнем внимание, ако това беше просто една такава ефтина литература, нали, за която се качва на вълната на интерес към вампирите. Нали? Да. Да, именно. Кажете ни малко повече за тези проучвания, които сте правили и за периода, за който пишете. Аз много бях изненадана от новите за мен образи, които придобиха исторически личности, за които така са ми останали само имената в съзнанието. От много сложните взаимоотношения между тях. И всъщност ние не бихме могли да разказваме за това в това кратко предаване, защото целият този около 100 годишен период аз трябваше да го осмисля и да го разкажа по един от една страна достоверен начин, от друга страна интересен като сюжет, като приключения, като събития. И в същото време всичко, което тези хора правят в този период, е залегнало точно в книгата, без измишльотини и без така своеволия, бих казала. Ще припомня на аудиторията, а пък за онези, които не знаят, то ще прозвучи за пръв път, но вие наистина написахте един много сериозен друг исторически роман, "Медальонът". Колко години станаха от как излезе този роман? 3 или 4, не мога да се спомня. Представили сме го и в предаването в библиотеката. Медальонът излезе 2010 година в 2 тома. Претърпя второ и това вече е третото издание, където 2 тома са събрани в един. Това е един историко-съвременен роман, защото аз, пишейки история, не си поставям за цел да покажа нов поглед към историческите събития или да открия неща, които не са били достатъчно известни. Аз го пиша заради нашите съвременници, които ще прочитат книгата ми. Защото иначе бих станала историк и бих писала исторически трудове. Да, но да кажем, че тук основното действащо лице е... Основното действащо лице е Георги Бенковски, човека, на когото дължим нашето освобождение от османска власт. Съвсем категорично казвате, че това е фигурата, на която дължим освобождението си от Осман. Винаги, постоянно, категорично това заявявам, където така
някъде бъда и добре, поканена да говоря. Нека това предаване да прозвучи. Защо? Защото за някой това може да звучи като малко еретично от гледна точка на историческата наука, мисля. Еретично от гледна точка на това, че през дълги години Бенковски е бил неглижиран. За Бенковски са се така тиражирали едни противоречиви сведения, като за човек плейбой, човек така с други насоки в живота си. Авантюрист, самовлюбен. Авантюрист и така нататък. И това хвърля някаква сянка върху него, защото ние си представяме, може би, някаква идеалистична фигура, някакъв митичен герой, който няма никакви недостатъци, и него да възхвалим като наш национален герой. Бенковски със всичкията си склонност към авантюра, с цялата си амбициозност и представителност и харизматичност, се умява точно той да грабне душите и сърцата на хората и да ги поведе в една революция, в една борба, в която и много загиват, и той загива, но този огромен изблик и това кърваво потушаване на въстанието предизвикват отзива на световните сили, руско-турската освободителна война и в резултат нашето освобождение. За това потушено въстание е всъщност нашето най-успешно го четем в учебниците, но за вас фигурата на Бенковски пише друго. Това е едно трагично, това е едно обречено въстание. Едва ли не апостолите са съзнавали колко безрезултатно ще бъде, но са искали да избухне този пламък. Не смятам така. Просто това е нашето най-успешно въстание, макар и потушено. То за 10 дни освобождава една българска територия, на която Бенковски е първия държавен глава, който започва да гради държава, правителство, държавен печат, държавно знаме. Това е знамето на Райна княгиня. Ако някой не знае, то не се е веело в битките, то не е било носено с хвърковатата чета. Не, това е флага, който се е издигал, изпускал над квартирата на правителството. На Бенковски. Флаг, и Бенковски, портрета му трябва да стои наред с Левски, Ботев и той, а не в края на редичката на нашите хора, на които трябва да отказваме някаква признателност. Не, то не е забвение, разбира се, не е забравено, но това неглижиране при тази подредба на какво отдават? На някаква грешка в нашата историография, надявам се, няма да кажете някаква конспирация. На това, че много хора, които приживе са го познавали и може би не са желаели толкова да бъде експонирана неговата слава, са разпространявали, както и сега се разпространяват клюки, както и сега се разпространяват компромати. Значи в днешно време това се нарича компромати. И както сега един човек не може каквото и да прави, трудно му е да се очисти от всевъзможни измислици, които се тиражират по негов адрес. Когато го демонизират, като предишния ни премиер, всички отляво, отдясно, от всякъде, няма начин. Когато те поливат от всякъде с кал, е трудно. Господин Пеевски го демонизират също. Е трудно. Това не трябва, нали? Сега, ако беше толкова демонизиран господин Пеевски и незаслужено охулван, нямаше така веднага да оттеглят предложението си за него в Народното събрание, да оттеглят назначението му, да седят и да чакат кротко Конституционния съд какво ще реши. Вие наистина ли мислите, че господин Бойко Борисов е демонизиран? Той даже в момента изживява нова вълна на някаква слава, вероятно. Така, като аз не мисля. Много е далече от новата вълна на слава. Аз не съм човека, който смята, че трябва да го хвали или порицава. Аз като писател с историческа насоченост се опитвам да анализирам събитията. И смятам, че човекът, който им взе играчките, които те си подхвърляха един на друг, който им разбърка комбинациите, сега всячески те се мъчат да го отстранят. С какво ни убеждават, че не трябва да има нови избори? С това, че ако сега има нови избори, господа народ, и ти, и аз в това число, Бойко Борисов ще дойде на власт. ГЕРБ ще дойде на власт. Страшилището ще дойде на власт. Тогава хайде да променим избирателния закон, така че да няма повече избори в тази държава и тогава той
никога няма да дойде на власт отново. Наистина, да преминем към нещо друго, защото ще си помислят някой, че сме се събрали с вас двамата, за да хвалим Бойко Борисов. Не сме се събрали да го хвалим. Аз по-скоро съм много огорчена и бих критикувала сегашното правителство и сегашния парламент, отколкото да хваля предишните. Разбрах ви. Сега, наистина, аз оставих за накрая това нещо. Хората, които следят моето предаване, знаят, че обичам тези нестандартни подходи към последователността. Всъщност, вие сте тук, това е новинарският повод, заради това, че посмяхте да преведете приказките на Ръдярд Киплинг. Аз мога да ви покажа тук на камерата, която е за гърба ми. Да посегна към тези текстове. След Валери Петров. Европейски граждани на годината, заедно с доктор Врави. Изключително се прекланям пред неговия словесен талант. Но когато едни текстове са преведени преди доста време от един преводач, когато само, да ви кажа, по този начин само едно издателство, ползвайки този превод, авторските права върху него, има територията и правото да издава приказки на Ръдярд Киплинг, а пък издателството, което все пак аз оглавявам, Не, в крайна сметка няма да казваме, разбира се, но иска да дава на децата не само хубави книги, но и красиви книги. Така, много дълго се съпротивлявах сама със себе си, но когато посмях и посегнах, аз, разбира се, до себе си имах преводите на Валери Петров, за да се предпазя първо от това да не ги копирам, защото въпреки, че превеждаш един автор, ти трябва да го преведеш със свои думи, така както го разбираш. При такъв авторитетен превод е нормално да се влияеш, няма как да. И за това вие сте искали да избегнете влиянието. Да, и второ, за да мога наистина да се опитам там, където може би той е минал малко по-повърхността, да вляза повече в дълбочината и може би да успея по някакъв начин. Хайде да не се състезавам с него, да не казвам, че да се справя по-добре, но поне на неговото равнище да представя тази нова книга на българските деца. Колегите ми казаха в ухото, че много са харесали начина, по който е оформена илюстративно книгата. Казахме за кратко. Кой е илюстраторът и оформителят? Нека да кажем една похвала. Илюстратора е Спас Спасов, художник, който аз просто ще я покажа. Има вече доста книги на български издателства и ние наистина се гордеем, че даваме един такъв комплексен, хубав продукт от, надявам се, хубав текст и хубави илюстрации. Добре, наистина се надявам, че тази книга, самият Киплинг е достатъчно велика. Аз съм чел вашия превод и смея да кажа, че наистина ми харесва и затова сте тук. Надявам се, че тя ще има успех. Накрая да ви попитам, защото стана дума за политика и на вас ви се говори за политика, но сега вече няма да ги коментираме конкретни лица, защото, пак казвам, ще излезе, че има някаква преднамереност, което няма, но какво виждате вие в близкото бъдеще за България? Как ви се вижда? Изхождайки от историята, сравнявайки настоящето с нея, какво ни чака? Питам се какво ни чака. Защото трудно се дават рецепти. Рецептите не могат да ги дадат нито политиците, нито социолозите. Но пък виждаме как добре някои хора от същата тази партия се справят. И според мен госпожа Фандъкова, която беше тук преди мен, е може би най-резултатният и най-неоспорваният кмет на София. Така че още веднъж се връщам на това, че някои хора са безкрайно, някои партии са безкрайно охулени, а от друга страна се сещам все повече за онази протестна вълна, която извади преди 24 години песните на Добри Чинтулов и те се изпяха отново. И се сещам за песента "Дордай мъничка змията, елате да се съберем". Мисля, че тези протести преди тези години, ние, моето поколение, не можахме да се съберем и не можахме да се справим. И змеята се превърна в триглава ламя, която в момента в формата на тройна коалиция
не забелязва тези хора, метафори, не забелязва и се прави, че 6-ти месец, Добре, благодаря ви, съжалявам, че прекъсвам, но трябва, разбира се, в един такъв момент да се съобрази с всеки стандарт за журналистическа доблест. Финал на разговора сега Мария Силвестър с нейната винаги неизчерпаема, пак ще го подчертая, фантазия. Тя винаги знае откъде да извади, дали от косата си, дали от някой джоб на роклята си, нещо интересно и причудливо. Но преди това вижте новото видео на Сани Алекса и FO Зная как. Довиждане от мен, приятна неделя!